Здравейте! Това е анализ, който ще направим една игра, която направихме буквално преди 2-3 дена. Изключително интересна, тогава не я записвах, но това, което стана чисто тактически, ме изкефи и ми изпълни много. Няма да е толкова от към бой, колкото от към моменти и тяхното изпълнение, буквално. Окей, сега директно се хвърляме в битка. На мен също ми е интересно да видя враговете, къде са били около нас, какво е ставало. Тук нашата стратегия е да влезем вътре в фермите, Frenzy Fields, като виждате, че около нас има вражески отбори. Играем отново аз, брата, Благи и Маринелка. Виждате, че вече не налазват някой около нас. Всеки се старае да вземе възможно най-много оръжие, разбира се. Буквално те кацат върху главите ни противниците, може би не осъзнавайки, че тук около нас има играчи. Вече ставаме 4 на 4, започваме да се стреляме. Я да видим. Първоначално кого стрелят, може би е Благи. Да, Благи е буквално дори между трима. Тук почва да го стрелят, казва, че му трябва помощ. Тук хвърля гранати доста умело. Виждате Благи колко добре се справи с гранатите. Пресова противника си, той не знаеше на къде избяга и с помпата буквално ги довърши. Тук в същото време брата сваля един. Я да видим малко назад, тъй като буквално нещата се случат едновременно. Така, този пада, беше влезла на Мариненка отзад. Така, двама са вече долу, остават още двама. Те знаят горе-долу къде се намираме, затова ни гледат. Тук хвърляме голям варел. Превзимаме фермата. И вече ние виждаме враговете къде се намират. Аз виждам, че е зад храста. Хвърляме гранати и почваме да го стреляме. Така. Остава зад камъка. Аз решавам да му влезе, ако им бъде необходимо. Това е бота, който почвам да стрелям. Като в същото време последният вражески играч не е влезнал също, като брата го взима с бомбата. Тук също, тъй като бях ударил бота, просто да убиваме бота. Така, сега превъртаме напреде. Като цяло играта беше доста темна. Тъй като паднахме долу във фермите, нямаше много врагове около нас. Като цяло придвижвахме се, старахме се да намерим по-добри оръжия. Както виждате, придвижваме се напред от фермата към тази голяма къща имение. Тук успяхме да открием някои доста добри оръжия, които ни помогнаха в последствие. Общо взето тук тарашим това голямо имение. Просто трябва да сме убедени, че всеки е взел възможно най-добрия хилинг щит, оръжие, което е намерил. Тарашим всичко. Тъй като сме вътре в зоната, не бързаме. Знаем, че най-вероятно около нас няма хора, тъй като когато падахме не видяхме да има много отбори, които да се насочват насам. Така, превъртаме напред. Така, тук вече зоната се е стеснила. Продължаваме на север. Както виждате, около нас няма абсолютно нито един вражески отбор. Разбира се, ние постоянно сме се озъртали. Дали. Ето, виждате брата с хеви снайпера се озърта.
Тъй като наистина не знаеме, някой няма да ни скочи зад нас. Така, тук се приближаваме към Shattered Swaps. Взимаме една позиция, която ни дава видимост към почти цялата територия. Виждаме, че не е превзета. И решаваме да отидем долу да го превземем и също така да виждаме и боса. Предполагаме, че около нас няма никой. В същото време тук чувате много добре, че островът се появява, който е, т.е. ще се появи много близко до нас. Но тъй като виждаме боса и ще превземем тази точка, решаваме в крайна сметка да убием боса, да вземем картата за трезора, защото знаем, че вътре има много добри оръжия, тъй като на острова не смятаме да ходим. Общо взето, това наше решение тук може би не направи буквално играта следващите престрелки. Ето виждате, нарочно се пречкам на боса, да не може да продължи, да може да се превземе точката. Още пани като оръжия, видяхме, че няма нищо интересно и общо взето сега ще видите боса колко бързо ще пади. Колко беше? 2-3 секунди? Окей, тук взимам картата и моментално напред към трезора. И тук разбира се абсолютен джакпот. От към оръжие, от към злато. Всеки граби, събира. Направихме овера на века. Така, сега, тъй като знаем, че островът е наблизо, трябваше да предположим, че евентуално хората, които са вътре, могат да тръгнат към нас. Особено сега, момент, когато се стени самия кръг, изчакваме да видим на къде ще тръгне. На севере решаваме да излезем и вече да тръгнем нагоре, като тези две възвишения, целта ни е тях, да вземем едно от тези две важни точки, тъй като общо взето ще може да виждаме какво става около нас за напред. Сега започваме да се придвижваме. Бавно, разбира се, изключително много внимаваме от към острова, дори ако не се лъжа, забелязахме движение там. И както виждате, дори противниковият отбор реално е започнал да се придвижва. Сега тук не съм сигурен дали те са ни видели. Окей, я да видим. Drone free. Това, което ще направим, да ги погледнем. Те са буквално над главите ни. Не съм сигурен дали са ни видели. Те са трима, по-малко са от нас. Виждаме ги, че се придвижват тук отгоре, но според мен, благодарение на тези дървета, които сме били под тях, противниците ни не са ни видели. Така, та нашата цел е да се качим тук, да внимаваме за противници. Окей, тук вече знаем, че са някъде отгоре. И идеята беше вече да почнем да захождаме към тях. Тук може би те предположиха, че ако са ни видели, че ще минем някъде отдолу, но така като гледам, те изобщо не са се оглеждали. Така, ние ги чувахме и решихме просто да се качим тук, защото това си е нашата позиция, знаем, че трябва да вземем. Това е висока точка, беше изключително важно да вземем тази позиция. Кръга се е стеснил, виждате тук. Буквално този противник се обръща последния момент, иначе със сигурност щеше да ни види, най-вероятно. Така, те се придвижат малко по-напред, мислейки се, че за тях е чисто. Но крайна сметка не е така. Мога да се придвижа с тази камера. Така, ще ми е по-лесно със сигурност. И сега, това, което правим,
е да вземем позиция. Горе вече, вече сме ги видели. Окей. Ние сме тук, видели сме ги, те са тук, не знаем, че са трима, мислехме, че са четирима. В крайна сметка, един от техните е слезнал долу, другите двама го прикриват. Добра стратегия, но, както виждате, абсолютно никой не си гледа гърба. Аз буквално ги виждам. И започвам да се приближавам към тях. И тъй като виждаме, че този започва да бяга с меча, откриваме стрелба. Този остава сам. Също с меч, опитва се да избяга. Като общо взето го прави успешно. Този горе се е качил. Вече нека да не летим с тази камера. Момент. Геймплей. Окей. Виждам го този следващия. Те са с оръжието от горе от острова. Окей. Кракнат е, пада долу, но не искам да го ставя. Той буквално се самоубива общо взето, тъй като си прави такъв фаул демидж. Ето го и другия. Окей, паднаха. Двама остават. Които са с хеви снайпери и гледат към нас. Доста демидж започва да правят. Брата започва да подпуква с хеви снайпера. Както и с Southwire. Така, аз това, което решавам е, докато моите съотборници стрелят, да слезна долу, за да намеря по-добро оръжие, тъй като нямах най-добрите оръжия, за да мога да се подготвя за продължаващата битка, тъй като има още играчи и отбори. Така, все още има противник долу. Аз решавам да се приближа малко повече. Тук започва да стрелят брата, той се обръща. Казва да се внимава. С благи стреляме този противник, който се скрива в къщата. Върни, ако е горе и ни помага и се оглежда някой да не ни влезе от фланга. Благи на това. Аз също се оглеждам тук за... ако някой е решил да ни фланква. Брата ги е зачаткал вече с снайпера. Вижда ги. Те са на моста, буквално стреляки са с другия отбор. В същото време те също се стрелят. Тук внимаваме общо взето, тъй като зоната започва да се стеснява. Слизаме долу. Тук този отбор, който беше отзад, започва да ни влиза. Връщаме на стрелбата. Доста напрегнато. Но тъй като сме повече, нашата стрелба ответната е изключително много по-мощна. Крак. Този се задолу, опитва се да избяга. Виждаме това. Крак. С асалт райфа брата вече го е зачаткал. И тук елиминация. Red Soul. Два фрага реално, тъй като и другия също е бил свален. Дори е дропил корона, която тъй като зоната наближава, нямаше как да отидем да я вземем. Плюс това знаехме, че са останали още отбори. В същото време виждаме, че има елиминации. Тоест, буквално оставаме срещу двама. Но не можехме в никакъв шанс, в никакъв случай ние да подценим враговете. Сега, тъй като вече оставаме по-отдолу, става малко по-опасно за нас, тъй като трябва да, да се опитаме да превземем ето тази крепост. Виждаме горе враг, както виждате вече съм видял. Директно откривам скалва, тъй като знаем, че са двама. Скевиса е
борбата. Да, търдетата. Те са в края на зоната, аз се решавам. Докато брата Благи Маринелка стрелят, аз решавам просто да им влезна отдолу, за да им дам малко повече зор. И така да се каже, да ги изненавам. В същото време аз и брат ми стреляме този. Благи е паднал отдолу, изглежда от моста или е събирал нещо. Маринелка също отправя стрелба към този, който го стреляме. Реално аз, брат и Маринелка стреляме един човек. И тук Маринелка буквално взима този фраг, тъй като и тя е... с ред дот го стреля, ноква го. В същото време знаем, че някъде другаде е следващия играч, който започва да стреля, правим изключително голям деймидж, отвръщаме стрелбата. Също го удрям, решавам да спи един бърз буркан. В същото време брат идва, виждайки, че имам проблем. И последен фраг, брат му влиза брутално. И победа. Общо взето играта нямаше чак толкова много екшън през цялото време, но това, което направи впечатление, е моментът, където влезнахме на този отбор. Тук и благодарение на изненадата и позицията, която заехме, успяхме да се наложим върху другите отбори също. И по този начин буквално да ни спечели играта и буквално... А, те са били 4, аз мислех, че са 3, в крайна сметка са били 4, но изглежда, че не са си гледали достатъчно добре фланговете. И гърба, което разбира се за нас, това е изключително много ни помогна и в крайна сметка така взехме победата. Благодаря, че бяхте с този анализ на нашата битка и до следващия път. Не забравяйте, разбира се, да харесате клипчето и да се абонирате, както и да натиснете камбанката.